Никой няма право да посяга по този начин на една независима държава, обяснявайки как той всъщност трябва да взема решения за нея. Останалите партии, защото в крайна сметка от тях също зависи. Американски военни части нямат място на територията на България и не може територията на България да бъде използвана под никаква форма в военните действия, които се случват в конфликта в Иран. Искаме незабавно самолетите от летище София да бъдат премахнати. Това не е наша война. Иранците не са наши врагове. Иранската държава не е наша. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.